Извинявайте, какво правите тук? Готвя скариди. Сега ще ти покажа как трябва да готвиш скариди. Вземаш скаридите и направиш марината, за да се почувства всяка скаридита като на спа. Соев сос. Рибен сос. Цедра за лимон. Smoked paprika. Разбъркваме и ги оставяме да си постоят, да помислят за живота. Правим нещо опасно вкусно. Сос. Сладък чили. Соев сос. Свеж сок от лимон. Можеш да добавиш люта чушка. За тези, които не се шегуват. Аз шегувам. Вземаш тесто. Разрязваме бутер тестото на лентички. Увиваме скаридите. Мажем с жълтък за златист финал. Порисваме с сусам. Фурната чака 180 градуса, докато стане златно. Ето ги. Наистина така е по-добре. Много е вкусно, опитай да направиш.